Здравейте, група! Сега ще ви покажа. Обажда ми се приятел и ми казва: сменихме маслото на кутията и кутията, я виждате, цялата е масло. Даде, обаче, какво са направили? Питам го. Ами, не намерихме пробката за наливане, която е там. И отстрани, после ще кача и снимка в коментарите, развихме и налеяхме маслото. Пробките са тази, от тази точите, другата наливате докато прелее. Това е CRV, трета генерация, R20. Ето, за тук трябва една обикновена трещотка за тази. Ето, за да се развърти. CRV, трета генерация от бензиново, 2000 кубика, 155 коня, събира 2 литра и 200 в кутията. Това е като цяло. Точите, от другата наливате 17. Шестостен, ето я. Ето тази. Нищо сложно, докато протече. А тук отстрани, ето, то даже се личи как се е стичало маслото. Ето. Двете пробки. Приятен ден и